И ето видях всичко това съединено в една гравюра, а вие ще чуете и ще решите дали имам право. Изображенията, създадени по художествен път, са един от най-преките зрителни представи по отношение на българската тема. Паметта за нея в масовото съзнание на чужденците. Едно от тях, за което именно ще говоря, е останало невъведено в научно обращение. Ако се обърнем към типа непосредствено въздействаща образност, т.е. всевъзможните картини, гравюри, скици, рисунки с български проблематика, съхраняващи се в чуждестранните спирки и направени от чуждестранни художници, то можем да заключим, че към тях липсва дори обособен изкуствоведски интерес у нас, с малки изключения. Интересното е, че те съществуват, че съществуват с немалко количество и че несъмнено се играе определена роля за формирането на типовете български образи. Те от своя страна внимание са изграждали съответните поведенчески модели, проявяващи се както при реална среща между представители на двете народности, така и при изграждането на нагласи за евентуална реална среща. Скоби ще отбележа, че намирам за извънредно интересно противно изявлението на колегата Чернокожа с филиката Телесканица. Като артефакт, предлаганата тук на вашето внимание картина бива създадена в традицията на руския лубо, чието начало трябва да се търси някъде около средата на 18 века. Сведенията, с които днес разполагаме, благодарение на изследванията на професор Овински, показва, че някои от тези изображения са направени от известни за времето си майстори художници, темите са достатъчно разнообразни. Идентификацията, която можем да направим и ние съвременните хора, благодарение на географските и историческите познания, че някои от тях са етносно маркирани, а други само опосредено свързани с България, българите и българското. Нашата картина, нашите вторички, е от втория тип. Разбира се, научавайки какво е представлявало любопитна тема за тогавашния човек, ние можем днес да направим съответните изводи относно това, къде е поставен акцентът от хората, които са поръчвали картините, от тези, които са ги отпечатвали, и накрая от тези, които са ги продавали. И така, листата озаглавя известни обедствия в постигших Македония в 1761 лет. Както се разбира, случката е станала в Македония, регион принадлежал към пределите на Българското царство и чето преобладаващо население е българско. Гравюрата е създадена по обнародваната информация в московски ведомости, ето и самото съобщение. С пристигналия тук на 16-ти този месец от изток кораб е получено писмо от намиращия се в Македония мисионер от капуцинския орден, монахът Патър Леонардо де Монтреал, запазвам имената, както са публикувани, което е писано в Салоник на 9 миналия април и има следното съдържание. Изглежда, че за последните две години Бог е направил по-твърда ръката на отмъщението по отношение на тази страна. Отначало моровата язва взе живота на повече от 200 000 души. Между тях и на моя другар, отец Петър Хризостом де Гранте, както и на двама от нашите лаици. Последвалите 7 земетресения, едно след друго, разориха почти всички градове на тази провинция. Столицата, в която сега аз се намирам, не представлява нищо друго, освен голяма купчина камъни от разрушените постройки. Вместо плодородие, за което това място се смята като най-приятно обиталище, тук властва опустошено безплодие. И понеже тукашната земя не е върнала и до сега своята предишна твърдост, то всички жители са излезли навън. Никой не се осмелява да влезе в своя имот, за да погребе баща си, майка си или децата си, убити под развалините на сградите заради земетресението, или пък да вземе някакви дрехи или друго от покъщнината. Допълнение още на това нещастие. По същото време, когато всички духове се бунеха от толкова ужасни зрелища, на 8 същият месец, за умножение на нашия страх, бяха видени на небето ужасяващи знаци. Цялата атмосфера сякаш гореше при зале слънце. Безчислени мълни, огнени полоси и заразен дъх на селитра и смола предвещаваха сякаш разрушение на цялата земя. 20 ужасни гърма, подобни на няколко хиляди избухващи бомби на главите ни, завършиха към полунощ ужасното небесно явление. Като необходимо пояснение ще изтъкна, че вероятно епидемията от антракс, синия път към Малаяза, е започнала през лятото на 1760 година. Предположението се основава по факта, че бацилът причинител се развива при топло време, а ранната пролет с ниските си температури не е добър за разпространението на болестта. Трябва да вземем предвид това, че се съобщава за 200 000 умрели, което
макар и силно преувеличено, насочва към голям брой заболели, впоследствие починали, а подобен процес изисква немалко време. Означаващата фраза от съобщението е последните две години, от която разбирам 60-та и 61-та година. Седемте земетресения са станали през май и фразата по същото време, когато всички дългове се бунеха от толкова ужасни селища на 8 същия месец, т.е. съвсем близо до фиксираната дата 8 юни. Но обичайното небесно явление пък е да са ми 8 юни, както и завишното указание. Свидетелството на ученица наистина е интересно, доколкото всички, всеки български историк ще направи лесна връзка с манастирите на Атон по остров Агион Орос, отстоящи на неголямо разстояние от провинция Македония, столицата Салун, и от нашия проигумен Паисий, активно работещ по това време на своята история. Забележително е, че бидейки свещеник и монах едновременно, той не ни е оставил никакви свидетелства за природната стихия, която толкова е наподобявала свършите на света. Моментът е прекъснато, предричан и чакан от множество религиозни умове. Обратно, без да спомене и дума за явлението, изцяло концентрира усилията си върху светското житие на българския народ. Не ще и дума, че написаното за Македония твърде общо. Говори се за население, за нещастни хора, за жертви. Ключовата дума обаче е отмъщение. Забелязани от очевидица са единствено хора от близкото негово окръжение, другаря и послушниците от ордена. Информацията и картината са поредното свидетелство, че дълго време българският народ не е забелязан и отделен от хората, живеещи на същата територия, но принадлежащи към други народности. В случай е добре да се спомня обвиненията на някои руски учени, че българите не прилагат никакви усилия, за да се представят като цивилизованите страни. Те са имали предвид липсата на сборници с народни песни, книги на български език и с българско съдържание, отсъствието на научни и културни дружества, които да представят художествено естетическите постижения на българите. Но нека се дадем въпроса, който до сега премълчава. Защо тъкмо Македония е представена на гравюрата и защо тъкмо тя е изтъкната като грешна земя, а хората като грешници? Без да направя допълнителна справка, мисля, че е ясно, че необичайни природни явления са ставали в най-различни региони на Европа. Затова сам съм откривал различни свидетелства в ръкописите от 16-18 век. Тук обаче става дума не за ръкописни свидетелства, а за отпечатана и разпространявана картина в размерите на четвъртина без печатарски лист. Нека обърнем внимание кой определя страната като грешна и със зле прикрито удовлетворение разнася веста за получено Божие наказание. Представител на католическия орган, при това капуцин. Както е известно, тези монаси създават своята организация през 1525 година в италийските предели, с писавана специална насоченост борба с идеите на реформацията. Те са редностни служители на папизма и политиката на Ватикана в колониалните и зависимите страни. Мисионерската пропаганда сред бедните и безграмотни маси е главната идея. От тук можем да направим следните заключения. Първо става дума за противоречието православие и католицизъм, обусловен от стремежа за надмощие и контрол в определена територия. В случая става дума за Македония. Като напомняне, 18 век е един от върховите сблъсъци между тези две варианта на християнската религия в украинските и белоруските епархии, но също така и на Балканите. Второ става дума за конфронтация, която се корени далеч назад във времето, в случая предвид Охридската архиепископия, наречена Първа Юстиниана. И двете посоки равностойно включват българската връзка, доколкото българите са едновременно православни и наследници на Охридската църковна иерархия. И както е известно, тъкмо тя престава да съществува поради интригите на гръцката Вселенска патриаршия през 1767 година, за разлика от Търновската патриаршия през ета столетия по-рано. Без да навлизам в излишни подробности, смятам, че демонстрираното отношение на патър Леонардо е далечен отглас на борбата между петринистите и паулитяните, като Македония е именно сърцето на този модел на вярата, разпространяван от апостол Павел, както може да се види от посланието. Доказателство разполагаме свърдението на Дешля, че католическата църква чрез своята папска институция възприема последователите на Савел Павел за еретици. Историята на извергването на Христовия апостол започва от утвърждаването, че той е самозванец и лъжепророк. Косвена подкрепа за изказаната теза и съществуването на лубошна картина Павликянин секта, също така намираща се в философическата сбирка. Що се отнася до българското православие, то документалните източници са повече от категорични. Своята була до Болеслав Чешки, относно основаването на пращата епископия 1992 година, папа Йоан VIII пише, че религията на българите е сектантска и по никакъв начин не съветва
повече в чешки, да възприеме този модел от българи. Във Ватиканския кодекс се изтъква, че на събора в Полато 1067-72 година Свети Методий, епископ Моравски, е осъден като еретик и ариянин. Свети Климент Охридски приема, че Сатанаил е Божий служител, което схващане отразява идеи на гностичното християнство. Списъкът може да бъде продължаван още дълго време. За мен случай е важно, че възглед за грешната земя и грешните хора намира лично документално свидетелство в една случайна на пръв поглед древогравюра. Но тя с обемното си съдържание дава ясно обяснение за непопулярността на българите както на Запад, така и на Исток. И причината за предизвиканата забрана се корени в характера на българското християнство. Еднакво неудобно за католици и за православни от гръцка вяра, които в продължение на 8 века мисионерстват с цел поправяне на сгрешените места в църковните книги. Формула, за която се крие заличаването на българската среда в историята. Благодаря за вниманието.